Така, здравейте на всичко YouTube, аз съм Cookie и днес сме в сервера SofieCraft и днес в това видео ще разглеждаме къщите на играчите. Също така, ако този клип събере 20 лайка, ще направя още клипове на къщите на играчите, защото май доста ви хареса и искате да продължавам да снимам къщите на играчите. Само да кажа така на YouTube. И така. Доста хора ми писаха в сервера, молиха се да направя видео и просто нямаше как да ни правя, защото все пак хората се трудиха доста време докато построят къщите. Също така, World няма да бъде рестартиран, вече съм сигурен, тъй че въобще не се притеснявайте, елайте, стройте и си задоволявайте. Така, доста хора също така ги няма в сервера, защото не знам, преди малко направих евент, дали 8:30. Няма много хора, но все пак от сърце взят хората, така че да. Хората ги няма в сервера, дето искаха да участват в клипа, но искам да кажа, че ще има и втора част, който ще бъде след няколко седмици. И така, нека сега да напишем при кой да ходя. Също така, преди започваме клипа да ви покажа само новата, как да го обясня, голямото дърво с къщи, т.е. къща на дърво, който е medieval и доста добре се получа. Тъпа си при мен туни майстър, така. Не видя. Добре. Има си човека ферма за кактус, за шугърки. Това как се наричаше, бе? Нидерланд, моркови и като цяло доста ферма, в смисъл доста пари мога да правиш както с фермата. Между другото хора, на шопа съм сложил така да може да си продавате кактус, демек да ги продавате за 2 лева, обаче как се продаваше в сета. Така, да, добре, смисъл, добре си го измислил, как да го обясня, смисъл, добре, ама това е тъпото, че правиш, има някакви къщи, дето въобще мязат на къща, но окей, смисъл, готино е, все пак. Сега при кой да ходя. В това видео като цяло ще отидем при всеки, тъй че да. Чай сега. Спиш той койки, окей. Добре, леко ми лаги, не знам що е така, но както да. Воу, това е така, това е нещо брутално, човек, в смисъл доста добре се получил, medieval и просто ми хареса самите постройки, т.е. самия покрив и ъглите. Доста е добре, в смисъл браво, обзаведено всичко, добре. Тук трябваше поне едно лего да сложиш, брат. Айде от мен да ми е така, ще сложа едно лего да така за пън. Тук 2 честа. Хората се стараят просто и наистина се радвам, че опитват се по някакъв начин да построят тези неща. А това е кораб, или? What? Кой ти е, човек? В смисъл? Това е ти, бе. Да, кораб, дето... Той е самия мост. Да, разбрахте, бе. Така, добре. Перфектно, брато. Хареса ми страшно. В смисъл, тази къща просто е доста добра. Построена като цяло. Да ще направя скриншот. Така. Ще го измислим за бакграунда. При мен. Така, планбето... какво ти е, човек? В смисъл... Сета, build by BG играча и планбето 09. Така. Нека да отворим и да видим какви неща има. Често. Така. Нека да видим самия често как представлява. Добре. Не е зле, просто добре. Постарали са хората, те че някакво да изкажат друго. Още помисля какво да направя горе затворено. Добре. Добре, значи това е
къща на Планбето 09 и БГ Играча. Добре, сега се телепортираме при Google Pro. Пиче много ме спами на МСГ, което много ме дразни някой като ме спами на МСГ. Така. Опа. Така, уау. Добре, започваме. Това е чест струма, де факто. В смисъл, чакай се от началото, тук ще почна. Така, вижте какво е малко. Местенцето е малко, т.е. самия му points като цяло. Нека да преминем надолу. Айде! Не успявам да заходя. Добре. Между другото, хора, искам да ви кажа, че когато искате да участвате в клиповете на къща на играчите, постройте нещо под земята, т.е. да има някакви украси, постройки, а не някаква къща и само той. В смисъл, постарайте се нещо отдолу. О, вау, това е добре. Добре е смислено, браво. Тук са фермите за Netherward, Farming и Morph. Ender Chest, тук е спаунера за преседка. Добре, смисъл... Кеф има. Кеф има просто, какво да говоря въобще взето. Така, няма при мен някакъм при... Чак, контрола. No, добре. Смисъл... Сега само да намаля спид... Опа! Да намалим спид едно. Така... Добре, смисъл, добре постройки има, обаче... Брато, покрива трябваше да го направиш някак се да малко пътя и по-голямо, или... Абе, както и да е, просто както ти хареса, нали, аз няма смисъл да се бъркам на работата. Добре, обаче много празно ми е, брато, какво има тук няма? Между другото, скоро ще сменя спауна и целия съм, в смисъл самия му дизайн, проектът скоро е готов за мен спаун, така че скоро ни очаква нещо брутално в сервера, пичове. Така, я тук някакви честове. О, и тук продължава. Добре. Това е нещо брутално е, да го кажа някакво. Добре, в смисъл да си държи честите девек материалите строени така. Така, и тук продължава. Да, тук е май Potion Room, де факто, или така предполагам. Но, както и да е смисъл, според мен е Potion Room. Така, тук си има някакви айтами и така. Вали. Че ето май може. Да. БГ играча май... Импраток, какво да гледам? Като цяло бил си го, да знам. Така. Мен чай се ходим при Клена. Клена. Значи. Така. Де факто тази, т.е. Твин, ако е къща, според мен въобще не мяза на къща. Така че... Това се е по-хубаво. Клена. Добре, да. Тук си има материали за строение и така нататък. Ние приготви се снима видео на къщата на играчите. Така. Така, значи, да, добре. Щеш да е яко, нали сега. Както, нали, примерно, ако бяха и тук, нали, и тук навсякъде, ако имаше къщи, щеш да е адски брутална и просто щеш да бие в очите на хората, т.е. Разбрахте за какво имах предвид, но... Както и да е, между другото, леко е хубава тази къща според мен. Прегледам вътре дали обзаведен, като цяло обзаведено всичко, браво.
тераса си има, тук де-факто е стола, масата, демек тук мога да селиш и в смисъл се качиш и да повкаш цигарата. Да, то от двете страни на тераса, няма значение. Цяло, ето. Яхвам по-догоре, това е тук горе, о главата, мечката. Ender Chest, така, към другите... Оттам шам сега долу, не е тук. Това е де-факто честа дома. Куки! Вот ли? Абе... Била си го. Била си го. По принцип си го била пича, смисъл... Самия му хом ми хареса. Така, днес сега сме при Net Girl. И сега тя ще не води така. Buy Net Girl and the Sky Flying Girl for Cookie Puffs. Така. Добре. Ами, като цяло покриха леко е смешно, но все пак са постарали наистина много. Не мога да се кача. Добре. Абе, според мен се получа добре, ама покрива е доста ужас. В смисъл, не ми хареса, не знам що. Иначе, постарали се по някакъв начин. Те, че пичо оценете се по един лайк на клипа. Също така се абонирайте. Просто нямам търпение скоро да ги направим 1000 абоната, пичове. Ще направя томбола за gift code в сервера. И ще ви сетна скин от мен. Така че абонирайте се, харесайте клипа и шернете го. Така, искам да участвам в клипа. Чакам при Богидар. Богидар в води. Така, от Богидар ПГ за Cookie Puffs, subscribe за Cookie. Добре. Така. Добре, смисъл... Не е кой знае какво, но все пак пичове хората са постарали и просто няма как да не ги снимам, то... Какво направим сега? Моите хора сте все пак. Трябва да ви покажа самите постройки, т.е. какви неща са построени. Че не кажа, че ще спра клипа, че не искам да стане много дълъг. Уоу, това е... окей, това е... това не го видяхме. PvP... О, вау! Това е... Като гледам ти нещо, самата постройка с арена, или така да го нарека, ми прекупила това за PvP дупката, както беше преди време в Софията. Скоро мисля да го сложа отново, така че очаквайте го. Добре, тук Netherward, ами... Добре, да. Де факто е за такова нещо ви говоря, т.е. под земята и да има някакви окраси, както тук Netherward. Тук фернички. Абе, просто ще е много по-забавно, защото сега, примерно, да, то по принцип строят хората по принцип за хардкор PvP сервер. Обаче, нали, Софията е резиденция и хората просто си правят резиденция, нали, и не се занимават да купаят. Обаче, ако се постараете да направите клип, ако се постараете да направите нещо голямо, т.е. подземно нещо такова, нали, с постройки, специално ще направя видеоклип, за да покажа какви неща сте построили, нали, построили. И така. Не знам, това мисля да за клипа. Просто снимам това видео, защото хората от доста време се молеха да, нали, да снимам на къща на играчите и ето, че го направите в момента. Така че, пичове, спрем клипа за сега. Искам да следите ченела ми и също така да се абонирате и също така да дадете палец нагоре и да харесате Facebook страницата на Софията, който ще има линк в описанието. И нека да кажат Буба на YouTube. Опа, кажете Буба на YouTube, да аз пък кажете на Буба. О, бай. Цяло, да, аз бях клипа с БГ. Очаквам в сервера, IP в описанието. Сервера е доста голям, 3 години е пуснат, така че да, довиждане.